Оставка, БСП, връщайте мандата. Това ли е вашето желание? Точно. Кога го очаквате да се случи? До седмица. До седмица? Да. По какъв начин ще стане? От 10 юли, от 8 часа, живи вериги около Народното събрание, доставка и връщане на мандата ЛАИТ. Това е вашия призив, като граждани. Точно. Добре, къде сгати това правителство и защо си предизвика народното недоволство? Гафа тръгва още от първите дни след Втората световна война. Още когато хора, наричащи себе си ремсисти, комунисти и партизани, се качват на танковете на чужда войска, влизат в градовете на България и свалят едно законно избрано правителство, извършват военен преврат с помощта на чужда войска. И за съжаление българският народ ги оставя 65 години абсолютно некадърно да управляват или да крадат, или комбинация от двете. И крадене, и некадърно управление. Защото след Втората световна война Австрия е дори в по-лошо състояние от България. Но австрийският народ, за разлика от нас, си избира социал-демократи и демократи да го управляват и тя е с 15-18 пъти по-висок жизнен стандарт. Най-елементарен пример. Едва Борисов и ГЕРБ, може и да е случайно, но те го направиха, извадиха на показ историческите ценности, които лежат закопани е пред те, сталинистки глупости. А от културен туризъм Австрия, още 80-те години, постъпленията в бюджета и са 60 милиарда шилинга, което е 10 милиарда лева. Дайте по същество, историята е важна, трябва да се припомня, но от тук нататък виждаме и сега в момента хората отиват близо до награжденията. Какви дни ни очакват? Това е може би въпросът, който вълнува по-голяма част от хората. Ако това правителство падне, това е първата стъпка. От тук нататък какво ни очаква? От тук нататък ни очаква служебен кабинет, избори някъде септември месец, което означава, че до септември месец това ново гражданско общество ще трябва ние самите също да направим една партия, която за бъдеще да е изразител на това, което искат хората. Става въпрос, че майка ни избори няма да се разминаме. Ще има някакъв цикъл от избори. Трябва да има някакъв цикъл. Не може да е веднага. Значи първото, което е в момента, ако се проведат избори, ще се получи пак едно изкривяване. Или в крайно дясно, или ще се повтори старата схема, което е нежелателно за когото и да било. Добре, благодаря ви за това мнение. Нека само да видим тук.